Много ясно е, брат. Много ясно, че заради мен ще выпускаш резерва. Точно тъй, мой човек си. Слушай сега, братле, един поздрав от мене за тебе. Искам да го удариш на видео заради мене, ако имаш, ако нямаш друг път. Айде, ти си човека. За един поздрав, тази песен няма да е за него. Не, няма да е за него. Чикичийски песни за него. Специално от Байкрасово поздравявам младежта, всичките младежи. За живи здраве с една чикичийска песен. Така. Ти си, ние ли сме хората? Айде, че заради мен, брат, удари го, дай!